Здравейте, колеги, гости и приятели. За пръв път някой ме чува. Доста е приятно. Сега да ви се представя. Аз съм... Как да го обясня? Част съм от този университет от самото начало. От неговото създаване. Нося се из коридорите и наблюдавам дали всичко е наред. Аз съм гласът, дълбоко в съзнанието ви, който ви спира да си счупите линеала, когато ви променят заданието в седмицата за заверки. Защото новият струва поне 20 лева. Аз съм този, който ви увещава, че никой няма да разбере, ако си нагласите карнета. Но напоследък ми е трудно да се справям с всичките проблеми. Това е Пан Троглодайтес, шимпанзе. Както виждате, екземплярът от този род процъфтява в бъдещето. Безгрижен е и не се бои за своето оцеляване. А може би си мислите, че това е Homo neanderthalensis? Тук грешите. Това е изчезващ бъдещето вид. Това е Homo studenticus struteus. В неговата не толкова естествена среда, природата. Той е излязъл от своето свърталище, общежитието, където рядко достига слънчева светлина. Виждаме го как препуска с последни сили, за да хване най-важното нещо за своето оцеляване. Последното приемно време за сезон. Е, как е в училище? Ами трудно, дядо, трудно. Знаеш ли колко много контролни ни трябва да правим по математика? И колко много сложни формули трябва да учим? А, какви формули? Знаеш едно време какви формули имаш? Е, равно N по C на квадрат. За къде си се размъзвам, момче? Как за къде? За ласа гъл, седмица на заверки. А то ми на свето дано няма. Няма го е, няма. Ай, момче, забравяй си заданието е. Ей, едно време ти студенти имаш. И сега това днешното студент ли са? Яле, едно време си заверяха на време. До една, две седмици след седмица заверки. И сега университета го няма, той сега се сетил заверя. Направо е затворил врати. Коридорите са празни, студентите са рядкост, а мусаката в стола остава. Питате се как се стигна до там, ще превъртя малко. В началото, след като построиха университета по архитектура, строителство и геодезия, коридорите се напълниха с амбициозни кандидат-инженери и архитекти. Правиха си проектите и курсовите задачи на време, заверяваха на време, взимаха си изпитите и колко знаеха, и с едно самочувствие, с голям кеф да ги гледаш и да им се радваш, да си викаш, ей, цял свят ще ни завижда на кадрите, които излизат от нашия университет. След това обаче дойде друго време, тежко време. Сякаш хората бяха забравили и си мислеха, че са в УНСС. Седмиците за заверки се превръщаха в ад. Отчаяни лица, плачещи, обвиняващи съдбата и всеки друг, но не и себе си за своята тежка участ. Нямаше амбицията, нямаше го пламъка в очите, когато някой им покажеше за пръв път моментова диаграма на проста града или матрица на Фуравина. Имаше голям проблем. Всичко започна, когато някой от преподавателите загубиха своята мотивация. Не, ставам. Хайде, ставай! Само пет минути, може? Станала съм в призори, закуска да ти прави, че 5 минути! Ще я хапна на обяд. Ставай, имаш лекции! Айде, какво се правиш? Хайде, ставай! Защо?
Имаш лекции. Нямахме. Ставай, как така няма да ходиш? Няма хубаво, за какво да ходя? Всяка седмица едно и също, ставай! Накарай ме. Ставай, не, веднага! Не, моля ти се, моля ти, мамо, не. Не искам да ходя на тази лекция. Никой друг не ходи и студентите ме мразят, и преподавателите ме мразят. Дай ми една причина да отида. Ще дам две. Първо си на 55 и второ си професор. Награда за най-отсъстващ преподавател. На трето място, главен асистент доктор-архитект Велина Панджарова. На второ място, професор доктор инженер Славейко Господинов. И на първо място, професор доктор инженер Николай Михайлов. Тези, на които им липсваше мотивация. От служителите в администрацията някои не изоставаха много след тях. Ти гледа ли последния епизод на Малката Булка? Не. Ще можеш да се бъде откъсна на работа. Тръгна си чак 16:40. И на мен от тия дни се налага сър късно да стоя. Ужасни времена остава. Знаеш ли какво ми се случи миналата седмица? Идва при мен един дипломант и ми иска академична справка. Моля? Аз нито си бях изпила кафето, нито си бях изпушила цигарата. И какво? Изгоня го, разбира се. Не се нахрани само. Извинете, може ли да попитам нещо? Абе, момче, знаеш ли колко е часа? Да, 10. Колега? 9:59 е. Само една минута. Защо не бъде? 10 часа. Емисия новини. О, хайде, идвай. Награда за любим служител от администрацията. Простете. На трето място, инженер Светлана Василева. На второ място, инженер Ети Белова-Радоева. И на първо място, за поредна година, Настя Павлова. Казвам, на студентите им става най-трудно, когато дойде седмицата за заверки. Тогава трудът ви през семестъра трябва да бъде оценен. Ето един възрастен човек, бив студент на университета, за когото съм убеден, че си е предавал и заверявал всичко на време. Не съм сигурен, но май съм го виждал и преди. Много, много отдавна. Я да видим. Скринове, бе. Ало! Ало! Страхи, бе! Ай ти, нали те ще ходиш ласа като е? Да ме записваш за приемното време по статика. Ай, записали ме, ти имам още 5 задачи за заверка. Оф, стига си викал като някой дядка, бе.
колко пъти ще ми напомняш? Спокойно, пил съм си гинко билобата. Записал съм ни, имаме даже време за едно кафенце. О, супер! Върви сядай, аз до 20 минути ще дойда. Добре, а после ако искаш, можеш да ходим на 11-ти етаж, да гледаме наборките как позират. Ей, едва ме нави. Хайде! Малко съм се объркал. Тези двамата си ги спомня много добре. Страхил и Стоил, вечните студенти. Все се влачиха до последно с задачите и проектите. Само кафетата киснеха и се заглеждаха колежките. Така като ги гледам, още не са заверили по нещо. Добър ден. Вие ли сте професор Хидравликов? Да, аз съм. Ти кой си? Аз съм Коля от втора група. Идвам, ако може да наредим едни схеми. Имам спешна нужда от помощ за проекта по помпи. А чух, че вашия е много добър. О, абсурд. Следващата седмица е седмица за заверки. Нямам време, съжалявам. Добре, да аз мога да ви предложа някакви кинти или... Примерно, мога да ви правя курсови дезачи по статика. Много съм добър. Мен такива неща не ме блазнат. Аз още съм студент. Нашите ми дават пари, живея на общежитие, сметки не плащам, пък и статиката отдавна съм я взел. Добре, де, моля ви, трябва да има нещо, което да искате. Мен си ми е много добре. Даже с нощи бях на дискотека до 5. Споменах ли ви, че съм си взел изпита по органична химия? Стига, бе! Сериозно? Аз не съм. Дай да измислим нещо. Няма да измислим, ще дойдеш ти на моето бълък. Награда за любим преподавател от Хидротехнически факултет. На трето място, професор доктор инженер Иван Калчев. На второ място, главен асистент доктор инженер Виден Радован. И победителя на първо място, професор доктор инженер Светлана Лилкова Маркова. Често да ви кажа, нямам коментар. Всички знаете за какво става въпрос. Да, лесно. Здравейте, професоре. Удобно ли е? Да, влизайте, да. Здравейте. Аз съм за дипломната работа. Да. Избрахте ли си тема, колежки? Да. Избрах си, ето задание съм си подготвила. Да. Реших, понеже 5 години пием мръсна вода в студентски град и да. Реших пречиствателна станция да правим. Добре. Много хубаво. Да. Преди да ви разгледам заданието, колежки, искате ли да ви питам нещо? Да. Питали ли сте защо като сложите жабата в гореща вода, и тя изкача, а ако я сложите в студена вода, тя вътре си плува и може да сготвите и тя се умира. Не. Защото е тъпо животно. Да. Така, по заданието. Бе, добре, хубаво. Ще го направим. Ама от кога се пие вода там, в студентски град? Аз не съм пил вода от 96. Във водата има микроби.
На здраве. На здраве, да. Награда за академичен любител на пивото. На трето място, доцент доктор инженер Димитър Тонков. На второ място, доцент доктор инженер Петър Пенев. И победител на първо място, доцент доктор Звезделин Пейк. Вицове и смешки всички сме чували за славни архитекти и за инженерите, които се борят с тях. Това обаче, което ще чуете, не е мит. Видях го с очи. Знаеш ли какво се случи едно време? Бях лятото на една практика на някакъв строеж. И идва този архитект, а? И аз мисля, че след парения скандал, то пак не му стига и пак ще иска да се караме. Обаче не! Започна ми се извинява. Стига, бе! Това не може да бъде. Архитект да се извинява на инженер. Лъжи. Не лъжи, бе! Е, сега ще ти разкажа. Добре. Извинете, да. Извинете. Аз съм технически, като има някакъв сериозен въпрос. Дайте я погледна. Имаш лекарство. Да, има едно несъответствие. Това виждате ли? Не. Сега не виждам. А сега виждате ли? Да. Да, от начало. От начало? Да, от начало. И вие, що сте без каска? Да. От бързината. Да, бързината. Айде бързичко да си вземете каска. А, така. Добър ден. Добър ден. Искам да ви кажа нещо, но да знаете, че ще отръка, ако ме попитат. Вие бяхте прав. Естествено, че бях прав. За какво съм бил? Ами, първо се слагал куфража, после бетона. И армировката на градата наистина била отвътре, а не отвън. Въпреки, че отвън изглежда много по-добре. Но наистина бяхте прав. И работниците трябвало да се махнат от обекта, преди да излеем плочета. Прав бях. За всичко бяхте прав. Добре, щом си признавате, няма проблем. Ама само да ви помоля нещо. Не си забравяйте вече тия шалчета, че трето вадим от стената. И си вземете една каска да не стане като с работници. Айде, бързичко. На трето място, асистент инженер Райна Бояджиева. Да. На второ място, доцент доктор инженер Богомил Петров. А, на първо място едно по-младо момче. Професор доктор инженер Иван Марков. Набора получава награда за любим преподавател от строителния факултет. Аз сега съм абониран за тази награда, още веднъж благодаря. Седма. Има мъдрост в старите хора. Опа. И старите порядки. Но не трябва да се вглъбяваме в старото. А стига. А да гледаме напред и да вървим с крак в крак с модерния свят. Едно време колко беше хубаво стария ред, а? Не може всеки да си прави каквото иска. Да се върне всичко старо,
А, не става така вече. Каквото било, било, времената са други. А, други, други, ама пак същите. Може пак всичко да се върне както преди. Е, да се чертай на ръка. Ще стараем повече и без това по цял ден висим по кафенецата. Е, на. Да, бе, да. Как така на ръка? Хората са измислили AutoCAD, Civil и онова как беше, кетчуп или там, какво беше. А като те гледам тебе, ти още е с град строителство от първи курс правиш, аз бетон от трети курс завършвам. Мали го това на ръка, затова си с диоптер 9 и мириш на туш. Като искаш старо, виж си заданието и дялото ти е също. Е, също, също, ама утвърдено. Абе, някой хлопа. От това твърдявайце е твърдил главата, момче. Като хората мислят нови сгради, нови модели на проектиране, а тука чертай на ръка, смятай на ръка, за какво ти е това 3D? Е, може да си прав, но не е само това. Поне може да се върнат груповите отговорници. Абе, дъртак, вече има Facebook. Всичко е пренесено онлайн. И сайт има, ама... Има, ама никой не го поддържа, а? Ти влизал ли си там? Знаеш как става? Да, чакай, ще ти покажа. А? Ей, гледай. Вай, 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 точка в сома. Награда за най-иновативен преподавател. На трето място доцент доктор инженер Борислав Александров. На второ място доцент доктор инженер Христо Дечев. И на първо място доцент доктор инженер Майя Илиева. Идеално. Ах, не, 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 не
политически факултет. На трето място, асистент инженер Николай Денев. На второ място, асистент инженер Евгений Кръстанов. А наградата отива при доцент доктор инженер Борислав Александров. Първокурсниците от бъдещето за пръв път пристъпват в университета и се срещат със своя преподавател, който ще ги поведе по пътя на просветлението. В бъдещето доста неща са се променили и студентите са едни такива слабички и въобще не се занимават да ходят на лекции, не внимават. Пък и то, как да внимаваш на такива лекции? Това е любая статична мета. Просто за употреба, който може да се използва при почти всички правилници за група. Динамично се измично въздействие върху конструкцията се заменя от хоризма. Не статична съвърна. Страничка са. Мърдове може да се прилагат върху конструкции, системи и правилници. Награда за най-скучна лекция. На трето място, професор доктор инженер Здравко Бонев. На второ място, доцент доктор инженер Петър Перев. И на първо място, професор доктор инженер Борислав Маринов. Хайде, хайде. Не се заплесвайте много по бъдещето. Знаете ли какво се случи този семестър? Тази година? Чак по сайта ви писах събитието. Ето на това му казвам аз хубава реклама на университета. Вижте сега. Той отваря точно в 11.30, но много внимавай. Трябва да си по-бързо от студент, бързаш за асансьора в корпус 2. Особено откъдето два не работят. А не знам факт, ако се работят. Ох, а да ти се оплача, че вече втора вечер решавам една корпус. Казах ти как е при нас. Как? Уморително. Трета вечер правя една курсова и явно съм си объркала сметките. На мен ли го казваш и снощи си легнах в 5? Да, обаче аз правя втора курсова задача от 11. Адски много съм. Чакай, семестъра почти свърши, кога ще ги направиш? И аз това се чудя, но какъв е живота? Не е лесно. Аймай съм си объркала сметките по мостове. Не може преглъботвор 29 метра и града 70 см, мостът ми да издържа само 110 кг. Само 110? Да. Тате на спагети причистираш повече. Тази година удариха 200 кг. Да, чух. Ще смятам отново. Ще смяташ? Шеста поредна година организирахме състезанието Спагети Бридж и като организатор съм изключително доволна от това, което се получи и искам да благодаря на участниците за тяхната усърдна работа, както и на фондация Трей за хората, които бяха наш основен спонсор. А сега ще помоля отбора, който е на трето място, Паста Лориас, да излезе на сцената. Thank you.
второ място отбор мостовайците. Еми, като късаш, да обичат хората.
за обективността. Това е седми път вече. И двете награди, благодаря още веднъж. Надявам се, че след всичко, което ви показах, не сте си помислили, че виня преподавателите за всичко. В никакъв случай. Разбира се, че за огромна част от студентите това да са сериозни към занятията и курсовете не е важно. Да. Здравейте. Аз съм... Добър ден, се казвам Люкърсти. Добър ден. За професора е удобно ли за проекта по път? Люкърсти. Аз съм Ирена от 7-ма група. Ами ти май не съм си бил. Ирена от 7-ма група, вие май не идвате често, да не кажа въобще. Бях болна последните два пъти. Ирена 7-ма група. Ето ми. Втора седмица сте дошла, сега сме 11-ти. А, не. Идвала съм да... Дай да ви пусим правя. Кой е това? Кой покажа? Това е... първата част. Кой търсете си избрала? Само тук... Близалки ще трябва да се отвеш. Близалки. Не, ти е близалки, колешки. Другите близалки ти е. Добре. Да. Добре. Друго? Да, и просто за това. Какво е по-пред? На типовете. Това, колешки, е най-дължен профил първо. Да. Да. Не съм лошен. Само да ситуацията къде си това? Друго нещо, памет? Ами имаме малко записка, да почти е готова, аз ще... Чакай. И как ти ще казвате? Ирена. Тук пише Марийка. Това ще го правя, просто взимах с една колежка. Висичка, тук пише Иван. Понеже от друга... Само за рамката, аз ще го променяш. Да, ще ги оправя такива неща. Моля ви се, само аз не съм заверила, а с нощи съм инсталирала CV от 7 часа. Пък от цялата група само аз останах, не може ли да ми ги заверите профилите, а пък аз ще си ги оправя с на ръка. На ръка ще го оправяте. Какъв инженер ще стате вие на ръка ще го оправяте? Но това е крайна наглост. Идвате ми тук 11-та седмица, идвала сте веднъж през семестъра. Не съм идвала само веднъж. А, моя грешка значи. Безкрайна наглост е колежка върху в семейство. Не мога да занимавам с вас. Значи, това е несправедливост към вашите колеги, защото всеки един ден те могат да идват на колеги, всяка една седмица да питат и допълнително. Вие идват 11 седмица при едно идване преди това и ми претендирате, че си ги оправите на ръка. Напуснете ковичето и върху другото. Благодаря. Чао. Транспортно строителство. На трето място, главен асистент, инженер Таню Тайнев. На второ място, главен асистент, доктор инженер Ирена Сулай. И на първо място, професор доктор инженер Юлиан Тотов. В тази зала, които преценяват по този начин, че съм достоен за това. А сега искам само да ви върна години назад, понеже днеска е посветено на миналото. Много често вие се връщате какво е било. Особено тия тук чакам малко. Не съм и със студенти. 1983 година един студент в трети курс като вас, който не можеше да прежали още, че е в този институт,
защото мечтаеше да пише стихове, оцени, тогава нямаше хаос, говорим нали за това предаване, оцени своите преподаватели в едно вестниче последния начин. Той написа стихотворението «Идеалният преподавател». Да видим дали има нещо общо с днешно време. Има ли такъв, не зная. А и най-добре да трая, ако искам да премина по-нагоре до година. Но с мълчане или не, фактите са налице. Често по причини разни, залите остават празни. Питах не един и двама. Интерес ми казват, няма. По учебника я кара, а пък книжката е стара. Цял час може да доказва, без изобщо да ти казва, за какво е толкова ценна формулата многочленна. Друг държи на обичая, в лекцията си накрая, 5 минути да отнеме от безценното ни време. Дреболии, ще речете, но ако ги съберете, ще получите представа как човек идеален става. Браво! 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 Айде по-бързо па се качи ти, аз го на разписание, аз само те да чакам. Идвам те, идвам. Абе, виж го той, абе. Ама е някакъв клошар. Стъпи го, това е колега от съседната група. Абе, бе. Извинете, биле, че може да си купя. Ми ще изчакам, ако трябва. Добре, че карам, бе. Аз да ме возим цялата рота. Ей, какво правиш, бе? Играм също. Ей, играеш се това? Не са играчки, бе, това е концепция, бе. Само човек, това е концепция, купи 5 лева. Това е една, просто на купче. И то работа. Абе, ти къде учиш? Едно ясно, в УНСС. Петян, кога беше обсъждан това? Ало, това е последна спия, казва, кога ще ви чакам да се услушвате. Ласъка, хайде слизайте по-бързо. Спи в багажа, пак ли бе, глуша? Абе, случва се, че. Час. Хайде, какво става? Това се е толкова.
Каква е концепция, бе, колега? Хайде, свърши вече. Само да се замариш, моля се. Мъка, знаеш. Хайде, имате една цигара време, хайде. Само да си взема столче. И микрофон ми взема. Хайде, колега, достатъчно време изкъпихме, хайде! Да, да е бързо! Моля ви, хайде! Сам! Хайде, половина е вече! Моля ви се, търпение малко, върху! Иха! Сам, спун, отнема време! Добре! Това е... Е, за усещането? Не, но приятно! Трябва да сте с много отворено съзнание за това предупреждавам. Да, да, разбирам. Добре, поне добре сте си поиграл така. Тук виждам, че заиграл сте се за детайлчетата. Това не е моята сграда, това е съседната сграда. Просто ми хареса. Вие какво празен терен ли ми носите? Момент, само момент ми дайте. Бетонче. Добре, доста минималистично, хареса ми. Това какво е, колега? Така, вижте, изглежда като просто бетонно купче, но всъщност е кухо отвътре. Кухо отвътре? Къде? Вход има ли? Ми, как влизаме? Вход няма. Как влизаме при стената, колега? Как влизаме при стената? Как се минава при стена, колега? Представите ми. С врата, колега, се минава! Не бе, аз друго. Как? Добре, това сега не беше ли катедрала това? Да, той е катедрала, ама много специална катедрала. А това е заданието за трети курс, аз мисля, че... За трети курс задание? Вие за кой път карате трети курс, колега? За първи. Мисля, че за 20. Един колега е така пред 20 години, се опитваш да го вземе този проект. Това ще да е бил баща ми. Доста добре, значи. Добре, и сега, значи, какво имаме тук? Ми, това е начин, вижте сега. Кухината в кучето символизира недостижимата истина за съвременната ни реалност и... Колега, това тук какво е? Той е по задание, моля ви се. И какво е? Е, зона за релаксация. Зона за релаксация. Аз трябва да се чувствам по-добре тук, нали? Да, е, как я се чувствате? Трябва да се отпускам така тук. Аз не бих се отпуснал в това нещо, колега. Какво е това? Как така няма се... Вижте сега, трябва да отворено съзнание. Значи това всъщност символизира динамиката и начина на живот, който ние изпитваме чрез нашите маратонки и по-специално... Колега, вие сте за... Не сте за това факултет, вие сте за Софийския там, с българска литература, нещо такова. Вашата философия дори не струва, колега. За какво говорим изобщо, колега? Изнервете ме. Това тук отводнява ли се? Това басейна ли е? Трябва, отворено съзнание трябва да поддържате. Не, басейна е тук отдолу, това са начупени стъкла. Колега, тези начупени стъкла, знаете ли какво? Това са вашите разбити мечти. Това е моята душа, която плаче. Разбирате ли, колега? Аз не разбрах как се отнява това. Е, как се отнява? Консултирал съм го с инженер. Инженер, бе, колега! Вие изобщо знаете ли какво е инженер, бе? Вие те нищо не разбирате, колега. Хората си разбират от работата. Каква работа, колега? Къде ви е разрез? Това не е разрез. Къде ви е човека? Как няма разрез? Ето тук е мащаб, човек. Значи, своят е много хубав мащаб. На фасада 7 има много хубав човек. Фасада 7, колега, ще извикам полиция, успокойте се, моля ви. Какво е това нещо? Нищо нямате за днес, няма как да стане с тази колекция. Вижте, трябва да ви скъсам колекция. Ако е бокуците, ще намеря по-хубави бокуци. По-мръсни бокуци, ако помириш, вие сте намерили най-големия бокук в себе си. Моля ви се, просто не виждам какъв е смисъл да продължаваме. Моля ви се, не мога повече. Как така? Ще трябва да ви скъсаме на защитата. Не може така. Това е. Какво е това? Това е вашата цигара всъщност. Това е, да, от репетицията. Нищо. Добре. Хайде, колега, изкарайте си вечерта. Не мога. Може така да правите. Не може това. Това е нищо. Вие, какво е това непристойното? Вашата концепция е по-празна от последния ред на залата. Може. Това са глупости. Как така, такова отношение? Аз съм дошъл тук в катедра философия и концепция. Вие ми говорите с едно след теория на технология. Хайде, моля ви се, вече нямам време, не искам да занимавам повече с вас, че трябва ходя на втори масаж, моля ви се. Писнам и аз отивам по разна при Снежан, не мога. И пътете после ви на баща си. Ага, ще му протя.
награда за любим преподавател от архитектурния факултет. На трето място асистент архитект Радослав Асенов. На второ място професор доктор архитект Жеко Тилев. И на първо място доцент доктор архитект Валерий Иванов. Скъпи млади и не до там млади приятели, ще се позволя да парафразирам една известна мисъл на великия Йордан Радичков и тя ще прозвучи така. Студентът е едно дълго изречение, написано с много любов, но и с много правописни грешки. Аз съм един щастлив човек. Защо? Защото продължавам да пиша дългото изречение студент с много любов. Дай Боже да има малък принос, правописните грешки да бъдат по-малко. Бъдете щастливи! Другите софийски университети понякога ни дават доста добър пример. Ето, някои от тях си ремонтират общежитията. Пример за подражание. Има и други обаче, на които не е много хубаво да подражаваме. Момент! Здравейте, аз тук един проект да погледнете, че... Аз да не прекъсвам нещо едно проект, че да погледнете. Това са сметките. Добре, дайте чертежите, сметките ми е ясно, че може да ги нагласите. Дайте да погледнем чертежите. Много съм се старал. Да, виждам. А, колега, ами ето, няма как да ми излезе сметките след като сте ги взели грешни разстояния. Но иначе... Чертежа... Това ще се оправи, не е проблем. Да, но иначе чертежа не е като да не е верен, но някак си не го чувствам, колега. Е, не го чувствате. Как да ги оправя? Толкова пъти ги оправя. Е, мен ли питате? Всяко нещо по два пъти ли трябва да обясня? Хайде, мамбек са другата седмица пак. Покажите на колежката, ако е още отвод, да влиза, защото се приемаме доста работа. Все пак не сме в тесия. И вие ли за верка? Хайде, идвайте. Седете тук. Седете да ги обсъдим. Значи, сметките ми се получават, обаче на чертежите имам много голям проблем. И не знам нещо, но ми... тук ми... Спокойно. Не се представяйте, ще оправим нещата. Всичко е поправимо. Не се представяйте, с вас няма да има проблем. Спокойно. За вас няма да има проблем, бъдете сигурна. А тук как, нагоре или надолу трябва да остане, защото на лекциите казаха едно, на упражнение друго. Не се представяйте, колежки, не се представяйте, всичко е чудесно. Донесете ни другата седмица всички останали черти и ще заверим целият проект. Ай, страхиле, то от нас, ма добре, че се кача до 11 нас, а? Награда за сваляч на годината. Трето място, главен асистент инженер Ивайло Радев. Второ място, професор доктор инженер Милчо Лепоев. На първо място, асистент архитект Радослав Асенов. Двамата младежи, които ми предстои да ви покажа, много ми напомнят на двамата старци на сцената. Пълни безделници. Не правят нищо друго, освен да пият бири и да гледат футболни мачове. Чертали си нощи, брат? Не, брат. Гледаше доста ли да късно. Да, вечер ще направиш ли? Не мисля. Без това съм напред с проектите. Мисля пак да се погледам. Е,
дай към да гледаме купата на Ласа Гъва и без това нивото е по-добро там. Ама той турнир мисля, че свърши. Значи, трябва да питаме Радост, кой е победител. Радост, излез да кажеш класирането. Благодаря на всички участници, имаше оспорвана игра и едни от най-важните награди ще връчим тази днес. Една от най-важните номинации е отборното Fair Play и тази година го спечели отбора на ФК Инженеринг. Моля капитана да си вземе награда. Отново благодарим. На трето място тази година се класира отбора на Циментус. Преди тях беше отборът на ФК Багер Мюнхен. И моля на първо място целият отбор да дойде ФК Кофраж. Взехме тази купа. Браво, момчета, номер едно сте. Искаме да благодарим на организаторите на турнира. До година пак да направят същия страхотен турнир. За отбора на инженеринг, за фейерплея, който показаха. Така се играе, браво, момчета. И това е. До година ще се видим пак. И не на последно място на нашите фенове, които ни подкрепиха от начало до край. Искам и аз да благодаря на студентски съвет, на Катедра Спорт и на нашия спонсор Copycom. Без тях нямаше как да се организира този турнир. Спонсори от денонощния купирен център Copycom ще изтеглят печелившите от нашата томбола. Моля да се приятели на всички. Здравейте студенти, честит имен ден, на който празнува. Три, четири, девет. Беше ми много приятно да гледам вашите актьорски умения. Да. Не, може да не ви го даваш. Пожелавам ви да запазите този творчески ентусиазъм, но все пак да се реализирате като архитекти и инженери. Номер 352. Мисля, че идва. Може би е студент. Не, светлината ме подлъга. Ще изтегля друг номер. Има награди за раздаване. 2-2-3. 2-2-3. Ето имаме попадение. Ще да ми е приятно да се ръкувам с вас, но... Дано няма среди
предвид и че казах реализация, архитект, инженер, имах предвид инженери и архитекти, нали? Няма значение реда за мене. Важно е да има успехи и да запазите творчески ентусиазъм. Номер 343. Здравей! Случва ми се, често свикнал съм, особено както съм семейен. Надявам се калкулаторите вътре да ви служат мултифункционално. Номер 513. 513. Някои от футболистите. Сега разбира се, ще дойде, ще се ръкуваме. Ние сме денонощен копирен център, млад и енергичен екип, от 2009 сме на пазара, развиваме се, иновативни сме, отворени сме за всякакви контакти професионални и реализация. Винаги можете да се свържете с нас. Благодаря ви. Поздравления на организаторите. Колко дами са въздишали по новия ни герой и колко още ще въздишат? Награда за най-красив преподавател. На трето място – асистент архитект Мирослав Гюделиев. На второ място – доцент доктор инженер Андрей Тоцев. И на първо място – момент. А ти как виждаш този девети диоптер, бе? Да ти кажа, не виждам. Главен асистент, доктор, инженер Юри Царов. Как да ми намерите? Аз съм толкова заета. Имам фирма, управлявам, това преподаването ми е само за чест и слава. Не разбирате, за трета курсова много е важно, наистина. Трета, пета, айде в кабинета и по-бързичко. Ти и гримовете ми къде са?
Значи, голям проблем. Оразмеряването и армировката, не знам какво да предпочитам вече. За Верки просто много се притеснявам. Вие слушате ли ме изобщо? Какво ще те слушам? Сега, с тебе ще се занимавам да коригирам. Аз съм толкова хубава и успяла, че ще коригирам сега на тебе. Не губиш ми времето, момиченце, какво да ти кажа? Нямам време, красотата е мисия. Мисия. Хайде. Награда за най-самовлюбен преподавател. На трето място професор доктор инженер Йордан Милев. На второ място професор доктор инженер Трети Дак. И на първо място професор доктор инженер Славейко Господинов. Аз ще го прекъсвам. Остана още един от ректорския състав. Благодаря ви много. Да не ви казвам колко пъти съм повтарял да внимавате какво казвате и пред кого го казвате. Не са малко случаите, когато сте си патили с това голямо самочувствие и голямата си уста. Сега не мога. Брат, тук не съм идвал на някакво упражнение, някакви отсъствия, нацвъкали съм едни минувчета, искат да ме прекъсват. Не знам какво става, знаеш как е, смисъл стандартите неща. Опа, чакай да затваря, че нещо добро влезе тук, що става. Малко да се ревим за вечера. Ай. Здравейте, колежке, как сте? Много добре, колега, благодаря. Вярвате ли в любовта от пръв поглед? Защото като минахте и аз май взех да вярвам. Колега, тези лапове колко съм ги чувала, но образованието ми пречи да ви отговоря подобаващо. О, стига сте, надейте с лошо и оставете тая кама, то като дойде преподавателя, той ще си изтрие дъската. Май не сте бил особено редовен и не знаете коя съм. Колеги, ще ме контролно, а вие вън. Ама вие не сте преподавателя. Награда за най-красива преподавателка. Това е нашата категория. На трето място, главен асистент доктор инженер Елена Солайкова. На второ място, асистент инженер Симона Донева. На първо място, най-красивата красавица, професор доктор инженер Елена Пенева. Ама аз много смятам, ама колко смятам.
наскоро проектират един мост, дето го смята, знаеш ли? И сега се чудя дали я минава по него. Ай, в този момент, как се определяше? Така ли беше? Как беше? Да, точно. Като дискотеката. На мен един доцент ми каза, че ако правилото на средния път сме притеснява, мога да използвам цялата ръка. Абе, на мен па един професор веднъж ми каза, че като съм снимал чертежите с GSM-а, нали сега е модерно така, снимаш GSM-а, той тя ми прати обяснението на SMS. Да? Модерни хора! Едно време при лафове имаше. Това днешното лафове ли си? Хайде. Може и сега да има забава. Някой знае ли някой лаф? Награда за кривата фраза. Тук ще спечели фразата, за която пляскате най-много. Хубавото на Третата световна война е, че поне после ще има много работа. Асистент-инженер Любомир Карадей. Записката ви е като Франкенщайн, събирана от много места. Главен асистент доктор инженер Стоян Иванов. Ако погледнете наобратно на инструмента, ще видите нещо много далечно. Например, вашето дипломиране. Знаете ли къде има място за още една стая? В главата ти. И знаеш ли защо? Защото е празна. Професор доктор инженер Ганчо Димитров. Колега, в седмицата за заверки ще висите като луканка пред кабинета ми. Главен асистент инженер Валентин Чубанов. И мисля, че наградата трябва да отиде при... Ако погледнете обратно на инструмента, ще видите нещо много далечно. Например, вашето дипломиране. Професор доктор инженер Васил Лъчинов. Абе, ние от доста време сме тук, ама така като гледаме нашето дипломиране далече. За обикновените хора нощта е времето отделено за почивка. За приятни разговори пред телевизора и моменти с любимите хора. Но инженерите и архитектите са нощни птици. Тогава за студента в Ласага е най-продуктивното време на денонощието. Особено когато на следващия ден има приемно време от 8, а все още му липсва половината проект. Ти кой си? Петър! Свети Петър! Ами аз съм... А знам ти кой си! Студент! Прекъснал студент! Какви са ти греховете, чадо? Имам... Не забрави, че ако ме излъжеш, аз ще разбера! Тук всичко пише. Имам малки грехове, свети Петър. Крал ли си? Взех веднъж едни детайли, но не ми се получи с тях. А убивал ли си? Използвал съм пищови, но само на изпити. Пожелавал ли си университета на ближния си? Пожелавал съм, но унеси се сам. Прелюбодействал ли си? Не, нямах време от толкова много проекти. Проекти? Ти заверил ли си всички проекти във ВИАС? Ами, остана ми само един. Сори, брат, но дори с един незаверен проект не мога да те пусна в рая. Но понеже си готин, ще ти дам две възможности. Да отидеш в ада или да удължим седмицата за заверки. А, не. Искам да си почина. Отивам в ада. Ако ще ходиш в ада, поемаш натам.
Ела. След всичко, което ви показах, как се чувствате? Аз съм духът на този университет. Аз съм тук от самото начало. Аз съм това гласче във всеки един от вас, което ви кара да не се отказвате. Имам нужда от помощ и не ме е страх да го призная. Не ме е срам да се призная, че е време за промяна. Скъпи колеги, благодарим ви, че ни уважихте. Трябва заедно да се борим за оцеляването на университета ни. Защото ако не се събудим от съня, оставаме в ада. Искам да кажа, студенти, ние сме готови за промяна. А вие... Сега на живо искам да ви кажа. Благодаря, че присъствахте. Искам да благодаря на ръководството на университета, лицето на професор Иван Марков, ректора, за това, че за поредна година ни позволиха да направим това събитие. Надявам се, че ви е харесало. Искам да благодаря и на нашите спонсори, АПАО, ИТОНК и Копиком България. Сега искам да благодаря и на Мила Цанова, нашия организатор тази година, която днес има и рожден ден. Аз много се притеснявам, както виждате. Искам да благодаря на абсолютно всички, които участваха и станаха част по някакъв начин от този хаос. Това за мен беше първият хаос и надявам се не последният. Наистина благодаря на всички хора, които са тук на сцената, всички хора, които не са на сцената, но въпреки това взеха да има участие. Благодаря ви много. Знаеш едно време какви формули имаш? Равно N по C на квадрат. А вече го няма. И защо го няма? Вставай! Вставай! Стига да е. Не искам. Айде, пикло, вставай! Петър! Свети! Залепна ми брадата за устата, браток! Какво да направя? Опа, чакай, запарам, че някакви добри парче, добро парче влиза, брадата, добро парче за вечера. Ако сме готови, започваме. Забрай се. Коя е? О, имаш и една курва, брат! Няма ми го перомолива, история. Еврофутбол, лес в играта. Микроби. Да. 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 Сега трябва да си отпиша чужето. Аз съм... Аз знам ти кой си. Студент. Долна ми за тук. Но трябва да си много внимателен. Защото студентите бързат. Бърка си ръцете тотално. Ясно. Чакай бе, не така. Първо да ти кажа... Добре, аз съм идиот. Ама много... А салата? Искам първо сал. Имаш ли наистина?
Свети Петър. Давате ли към това от пръв поглед? Защото като минахте и аз взех да вервам. Нищо не си не чертам. Стара аз. Кво се стараеш? Не го слушай. Защо не отидеш на дискотека? Защо не отидеш на дискотека в стаята на котето? Знаеш колко ще ти хареса? Ела, си писи едно, да загреем за дискотеката по-късно. Никва дискотека. Ани? Почвай да чертаеш. До никъде си стигна. Абе, видяхме твоето чертане, докъде те докара.